Здравейте на всички! Продължаваме да говорим за границите. И вчера беше един въпрос, за това, не въпрос, коментар, под видеото, че много е трудно да намеря ситуация, която да опиша, където съм поставила граница и това даде резултат, или там сближило ни с друг човек. И тук просто искам кратичко да отговоря и после да дам послание за днеска. Въпросът е в това, че много е важно да търсим ситуации не само свързани с нашите близки хора, защото възможно до сега не сме успявали да поставяме граници с близки хора, в които се съмнявам, защото все пак имало някакви кратки, малки случаи, в които просто ние не им даваме като значение, но има ги и възможно просто не си ги спомняме. Но дори конкретно с този човек, аз си спомням ситуация, където на работното място човека е поставил на място един клиент, и това променило отношението и променило самата ситуация, не се е получил конфликт, само благодарение на това, че беше поставена граница и това наистина подобри взаимоотношения и отношения към себе си. Затова насърчението ми: търсете, ако нямате такива ситуации с близки хора, намерете с, може би, чужди, странични хора в магазина, на работа, още някъде, т.е. потърсете. 100% има такива случаи, не ги обесценявайте, дори най-малките ни създават вътрешна опора и дават ни такъв като подкрепление на нашите правилни нови действия. А за днеска моето послание е в това, че границите учат и другия как да порасне или как да поема отговорност. Защото когато ние казваме спри, ние даваме шанс на другия да избере отговорност. Когато ние замълчаваме, когато ние претърпяваме и наистина скриваме своите чувства и не поставяме граница, в повечето случаи ние лишаваме човека възможността да порасне, да се промени, да поеме отговорност за живота си и така нататък. Спасителството пречи на зависимия да понесе последствия. И затова не е възможно да избегнем спасителство, ако не започнем да поставяме граници. Тоест, поставянето на граница също така дава възможност на зависимия да понесе последствия от своята зависимост. И днес моето упражнение, което ви предлагам, помислете и напишете какво вие правите вместо другия, не само зависимия, но и зависим също, и как може да спрете това. Тоест, това могат да бъдат някакви битови неща. Толкова често родители, близки правят такива елементарни неща, с които абсолютно спокойно може да се справи техния близък, просто защото не могат да поставят граница, просто защото не могат да кажат, че имам нужда от помощ или от тук нататък искам ти това да правиш, за да ме разтовариш и така нататък. И при това всичко натрупват вътрешния негатив към човека, обиждат му се и същевременно това, разбира се, малко ни отдалечава и, разрушава нашите взаимоотношения. Затова помислете какво правите вместо другия и по какъв начин може да спрете това. Т.е. какво би трябвало или трябва да кажете, например, или как да го кажете на човека, че поне това да се промени. Поне едно нещо. Поне най-дребното нещо. Знам, че ще намерите такова нещо. А ние ще се видим с вас утре. Не забравяйте да коментирате видеото, задавайте въпроси, защото с удоволствие ще ви отговарям на тях. Виждате, дори по това видео. И че понякога може да не знаем отговор сами и когато потърсим помощ, ще си отговорим. Това е от мен и лек ден!